Well, today my best friend, she will make my makeup. Вот сега си гледаш фото така. Много е тясно. Чакай. Възьме ма. Ай го. And yeah, today she will make my makeup. I will eat your hands. Мускаш си завържа очите. Ама той не трябва да си го върши, няма вижда. Ти виждаш ли? Кажи. Не. Ти просто е така гледаш към камерата и правиш грима. And yeah, we'll start now with the challenge. С какво искаш? And she will start to make my makeup. Как да е висвен? На английски ако Oh, hello. I'm scared. I'm scared. Massage on my face. Давай! You put it in my eye. Okay, on my nose. Massage. Абе, бузата ми. Massage. I will look wonderful later. I'm scared! Мой трагаш, не трагаш. Да ни... Ами не трагаш. Гледай към камерата. You put it in my eye, blah. Ако знаеш къде слагаш. Някъде. In the end, I will be fabulous. Ако разбираш, ще ми сложи очите. Сложи ми на бежа тлънка. Не ми казва. I'm fabulous. Окото ми. And now... Play. Не знаеш, че това не е за очите. Това е колеска. Добре. Чакай, ти да стане малко ще падна. Ако оцениш турбички, ще това в окото ми ще пеят. Пръст. This is mascara. Бу. Не мога да отворя. Ти направи цялата в фондите. Джеся. Дай сам дом. Смяна на цвета. Чакай, бузата ми заминала. Да коти пък. So fabulous. Синя и черна? Аз малко ще ги издявам. Смяхат се, това го правих. Да. Ти те боля! You hurt me, you bitches. Не искам да се виждам после, се оплаша. Защо си... Колко си не се бръща. Не дай ми каза къде слагам. За да затворим ли си? Няма към камерата. Като си над ми слагаш. Да бе, то така се слага нагоре. Те бе? Аз не знае. Ма не дей смисъл толкова много. Косата ми има цяло! Тази висота ще капява. Поне...
Чакай, ма говорим ли? I won't talk it. Ow. I won't talk in English if I won't. I'm so fabulous, right? Say that I Чай, че am. подчертаем веждите. No. Това е черно. This is black, it's not from my eyebrow. You understand me? You understood? Eh? Не! Ще падне. Слушай, ли сме? О, че го правиш? Какво го бъдем наръчно? Това е по-трудно. А по-драма! Това са синки, не искай толкова, защото много ги хабиш. Още не? Майката ме е много страх на това. Напред чуки. Чакай! Муцка. Ма, пари го ще повече. После ме оставите. Не, го спря малко. Ще се. Аде. Не ти харесвам. Той е по-нагоре от стола, това да знаеш. Okay, it's ready? Yes. I don't want to put more from this. Why? I want to see what. Okay. I'll die there. We'll put this in YouTube to see me how I'm fabulous. You ready? Yes. Okay. I'm dying! Okay. Let's. You see how she makes me? Толкова не. Лъжи отидал. А не, трябва да тя са вода. Вземи камерата. Не спирай. You make me so fabulous, thank you. Харесва ме. Now it's your turn. Bye. Now it's your turn. Come back here. Добре, спи.